Здравейте хора, аз съм Азорат. Както виждате имам интро вече. By Alex. Значи Alex 3D. Да го направим. Днеска ще играем в Mystery Craft. Да. Mystery Craft и да започнем с лаповете. Нали, това е спауна. Нищо особено. Сори, ама много лаги и... Фаре бе. Аз така не мога да снимам. Както да е Warp Enchant. Рестарт на всеки 2 часа. Това е енчантинга. На Warp Enchant. Така. Warp Event. Не смятам, че е много удачно да е така. Warp Event. Моля. Добре. Warp Free. Значи ми казваш, че мога да направя ето така. Не мога. Добре, това е малко странно. Както да. Warp Rules. Това е, паузирайте си и... Нали, и си вижте. Warp Shop. SMS. Все още явно няма SMS система. Пъгнем. Спринта. Бързо. Давай, на спринта. Ей, сега идвам. Тук правих едно нещо. Правях по-скоро survival. Да, не е зле. Warp XP. Да, не е зле. Добре, само на Warp Event ли може? Опа, да се чупи. Няма малко. Да. Това е всичко за този епизод. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао.